Не мога да повярвам, че чак сега разбирам за този продукт. Запомнете формата и вида на устните ми в началото, преди да дам повече информация за него. В предходният клип, в който ви попитах за предположения за това кой може да бъде продукта, който дава ефект на прясно поставен филър, имаше коментари, че аз вече имам поставен филър. И това е така и никой не го оспорва. Но всички знаем, че след определено време този филър мигрира. Не искам да казвам думата разгражда се, защото ще ме анатемосате. Но тъй като моят филър не мигрира нагоре, това е филър, който се поставя в рамките на 4 години и не е мръднал над горната устна. Просто уточнявам, че хиалуроновият ми филър, който аз си го поставям с времето, губи своят обем и контурът се заличава. Дали се разгражда или се премества някъде другаде магически или се изпарява, не е моя работа. Но аз знам, че на една година отивам и си поставям по половин милилитър филър. Допреди една седмица аз бях сигурна, че е настъпило времето аз да отида отново да си поставя половин милилитър. И съм много щастлива, че не прибързах в своето решение да си запазя час, защото се докоснах до френската професионална козметика Dermacot. Един от най-забележителните продукти на Dermacot е именно гел филър с хиалуронова киселина. Би го нарекла дори и безиглен филър. Използвам го вече 5 ден и виждам как той действа с натрупване. Устните ми по обем и по контур нямат нищо общо с устните ми преди една седмица. И преди някой да се разровила в профила ми за видеа преди една седмица, моля ви, потърсете видеа, в които нямам очертани устни и в които нямам филтри. Сега знам, че момичетата с естествени устни ще ми зададат въпроса дали продуктът е подходящ за тях. Отговорът е категорично да. С възрастта устните губят своят обем, своята форма, и в това няма нищо лошо. Но по-суетните дами, които искат да задържат естествените си устни в естествен вид, но по-плътни, без да поставят инжекционно филъри, този продукт е подходящ за вас. Както вече казах, продуктът действа с натрупване, но освен това има и моментален плъмпинг ефект. И сега не си представяйте това отвратително лютиво нещо, от което може да получиш алергична реакция. Защото аз този филм съм го играла. А просто моментално хидратиране на устните в дълбочина и възобновяване на плътността. Лютивите продукти винаги са ми били изключително противни, защото никога не бих се жертвала да ме боли 10 минути, само единствено за половин-един час ефект на по-пухкави устни. Оставяме на страна и алергичните реакции, които съм си правила. Усещането, което имаме при нанасяне на филъра на Dermacot, е изключително леко и финно пощипване и то само за 10 секунди. А след това няма абсолютно никакво неприятно усещане. А вкарването на продукта с апликатора, с масажни движения, както аз правя на клипа вече втора минута, е изключително приятно и е много интересно, особено първите пъти, когато виждаш как само след движението устните ти стават по-плътни и по-плътни. Искам точно тук да забележите колко добре се очертал моят контур и продукта не е на 100% попил. След като ви оставих 24 часа без отговор за безигления филър, ви се извинявам за дългото чакане, но просто вчера вече бях поставила продукта и не спаднаха устните ми абсолютно цял ден, а исках да видите ефекта нагледно. И сега най-хубавата част. Dermacot ми предоставиха промокод специално за вас, с който може да си закупите този филър с 15% отстъпка. Използвай промокод Макарон15 за отстъпка от твоята поръчка.